блокиран и от Антонио Георгиев, който отново бе там, за да помогне на Ян Дъсков. Важно бе в случая капитана на Царско село да получи помощ, не само от Антонио Георгиев, в случая, но и от Хули Родригес, защото отново за да може в това съдидане и съглеси. Покри вратата на Густаво Босато, после много тежък сблъсък между двамата. И Босато пострада и Андерсон на сънародници. Дилан Бахамбула, спасяване на Густаво Босато. Много мощен удар на Бахамбула. Юрий справи се с Хули Родригес във въздуха. Мандро отпадне за Рисол. Се стреля Рисол, да. Само че Хули Родригес го блокира. Абсолютно чисто. Прекрасна изява на испанеца. Може да върнат думите си назад за това, че Андерсон, Федер и Дилан Бахамбула нямат конкуренция в днешния сблъсък. Испанеца също с много силни изяви. Това е за Царско село. Това е практичната победа в клубната история на царете. Ето как Царско село поднесе една от най-големите сензации на цялата кампания и промени курса на приоритетите на отбора от Борисовата градина.